Мъже или мъжленца? Спомняте ли си думите? Какви юнаци раждала, ражда и ще ражда българската майка земя? Ами то си показа какви. Хейтъри, които изпълзяха като гущери от дупките си. Някой, който излиза и плюе, не е артист. Не е артист. Това е псевдо-артист. Да критикуваш едно момиче, а не мога да си представя майка и как се е чувствала, и аз тук се включвам като майка, защото ако ти си ми пред мене, задника ти ще сритам. Изчаках да мине време, преди да запиша това шорче, защото се опасявах, че ще избълвам змии и гущери по техен адрес. Кои ще кажат каквото било било. Не е така. Защото това продължава. И тези хейтери всъщност са яхнали вълната не само да критикуват, но това, което хората не разбират е, че те са яхнали тази вълна, за да напомнят за себе си, защото ей там покрити са с прах, никой не се интересува от тях, паднало им е самочувствието, но има и нещо друго, което е по-страшно. Разбрали са, че не могат да дават нищо повече, не могат да творят. Така че по това какво пишат, ще ги разпознаете кои са. Ама нека като са толкова мъже, да излязат на тепиха и да се докажат колко са мъже. Мисля, че на много хора ще им е интересно един такъв матч. Утре това може да е вашето дете. Нека да не допускаме на разни мъжленца, не знам каква дума да използвам, не искам въобще да звуча възпитано, мило или каквото и да е, защото една майка, като й падне пердето, братче, няма ни мило, ни възпитано, нищо, просто разярен бик, ряпа да яде. Та тия дет са великите хейтери, много да внимават. Защото като не излязат майките, нищо няма да ги спаси.